Сам. Полекичка, полекичка. Хе-хе. Сами. Сам, ела. Ела, мама. Сами, тръгвай. Иска да седи. Не, няма да го пускаш. Нека да стои прав сега. Оп. Оп. Иска да седи. Абе, я да видя. Тази хубава мотюнка, бе. Кажи здравей. Кажи здравей. Кажи здравей на всички. Хубаво момче. Оп, оп, полека. Полека. Дигай задника. Дигай задника. Хайде. Едното кръче, виж как опитва се. Поправи му лапчето. Така. И другото. Ей, Лигло.